А това е последната ми 13-та фатална книга. Казва се "Камбанен глас". Издание на Българска книжница в София. От тази книга какво бих могъл да ви прочета? Едно стихотворение, посветено на Ивайло Балабанов. Казва се "Щурецът без окови". Той имаше стихосбирка "Щурец в окови". Жена, семейство, данъци и бит, окови бяха за поета. Ти бе щурец в човешки вид, сред толкова слава и превзети. Сред хор отбухали и сови, едва дочувах своя глас, но чувах как кънтят оковите край нас, за нас и вътре в нас. Щурец от черен, почернял от мъка, за теб окови вече няма, но там, в космическия пъкъл, премислиш общата ни драма. Теб Луцифер с ордените за кичи, послушник да останеш в ада, но ти в отвъдното, отвъден стих изричаш за българското робство без пощада. Горчи душата ти от днешните отрови и питаш ни сред тъмните ни нощи: кога ще скършим днешните окови или ще чакаме 5 века още? Възводи се българът.